Хайде да видим пингвините на Немо. Васе, по пътя на Рак-Трака. Хайде. Ау! Хубаво ли е на слънце? Не сте убедителни. Хубаво ли е на слънце? Още по-силно. Васко, водача на колоната. По пътя на Рак-Трака. По тъпкания сняг. Я да видиме колоната, Арел. Вижте цвят. Хайде, Васе, насам. А така. Хайде да пробваме лекичко бегом. Лекичко бегом. Хоп, хоп, хоп. Може ли да бягаме? Дай да видим, де. Ап, леко, леко, леко. Така, на пети пръсти. Айде, бързо. Арел! Арел! Оп, оп, оп. Някой пада. Някой пада вече. И Васе, водиш колоната до ските. Спри, Арел. Той вече е там. Намерихте ли си ските? Хайде, заставаме зад ските да изиграем великани и джуджета. Арел, къде са твоите ски? Аз ще ги намерим и тях. Я да видим. Всички намериха ли ските? Ей тук. Хайде, великани! Хайде, великани! Всички великани ли са? Джуджета. Великани. Васе? Чакай, че великана Васко не си я намерил ските. Ама знаете, че някой има същите ските. Някой същите. Джуджета. Великани. Штъркел на един крак. Ап, ап, ап. Штъркел на един крак. Великани. Хайде, лек подскок на място. Скок. Скок с двата крака. Скок с двата крака. И пак с двата крака. Тони. Айде, Тони. И я да разтъпчеме хубаво големите обувки. Да чуеме. Какво се чува? Дай, дай, дай. Браво. Чудесно. Арел, готов ли е да се качва на ските? Даже почти се е обула една тъска. Готов ли си? Арел, погледни ме. Готов ли си? Да. Браво и на Арел. Ето, почти е готов. 1, 2, 3. Ските си приготви. Легнали една до друга. Приготвяме ските. Някой не чу, че си приготвяме ските. Ти се обу сам? Чакай да видим. Браво! Сам ли се обу? Успя ли сам? Да. Добре. Така, Васе, приготви ли ги твоите ски?